Здравейте, казвам се Алексей Димитров и съм от град Котел. По молба на фондация Мисия Криле, град Стара Загора, искам да направя едно обръщение към всички роми в цяла България и по-специално към ромите от град Стара Загора. Приятели, виждате в какъв труден свят живеем. Не може да си позволиме да живееме необразовани, да живееме некултурни, да не се съобразяваме с законите, да не се съобразяваме с изискванията на живота. Затова ви моля да променим клишето и нарицанието циганин. Как ще стане това? Това ще стане с много труд. Относно образованието, трябва от малки да посещавате детска градина. Трябва да се посещават училища. Трябва да се посещават и университети. За целта родителите имат главна роля в всичко това. Родителя, аз съм родител и в момента възпитавам моето дете. Тя е само на 4 годинки, но няма ден, няма вечер, в която да не прочетем поне 2 приказки. Така детето започва да свиква с словото, с правилната реч, която ще помогне в детската градина и от детската градина към училището и от училището към университета. Само по този начин човек може да израсте правилно. Да не говорим, че тези перипети, детска градина, училище, университет дават нужния статут на човек. Дават платформа, дават ти възможност да постигнеш много. Виждате в какви трудни времена живеем. Нещата стават все по-сериозни. Ето, без 8 клас, най-елементарно, не можете да вземете шофьорска книжка. Накъде днешно време без шофьорска книжка, без кола? Няма как. Толкова динамичен свят, толкова забързано ежедневие, не можете да се придвижите от точка А до точка Б. Най-елементарен пример. Не може. Трябва да се учи. За да бъдем уважавани циганите, трябва да сме учени. Трябва да има образование в циганската общност. Аз съм завършил средно музикално училище в град Стара Загора със специалност кларинет. След това записвам висше образование в град Пловдив. И именно тези неща ми дават възможност да съм това, което съм в момента. Моля ви, обръщам се към всички родители. Обучавайте децата си, бъдете с тях. Карайте ги да учат, да четат, да може мозъка им да се разработи и да мислят правилно. Нека да поставяме така нещата. Здраве, образование, религия, успех. Пожелавам успех на всички братя. Ако имате въпроси и затруднения, се обърнете към фондация Мисия Криле. Има толкова много фондации, които могат да ви обърнат внимание, ако се затруднявате, да ви помогнат, дори да съдействат за детски градини, за училища, за университети. Пожелавам ви успех и до скоро!